И сега мой специален гост е посланничката на България в Съединените щати Елена Поптодорова. Много ми е приятно да ви приветствам тук, госпожо Поптодорова, защото обикновено с вас си говорим по скайп и винаги има някакъв проблем. А тия разни облагания, допълнителни малко, данъчни, дето мислиха да правят. Мисля, че е отворен някакъв микрофон, който не би трябвало да бъде отворен. Госпожо Поптодорова, всъщност, какво става? Дали покрай този... това напрежение между Русия и Съединените щати, Москва не плаща цената за Украйна? Сега, напрежението съществува основно поради действията на Русия, които тя предприе напоследък в Сирия. Даже за мен озадачаващо, че Украйна отиде малко на втори план. Известни са тълкованията на много анализатори, че една от целите в Сирия, разбира се, има много по-приоритетни, но една от целите в Сирия е да бъде отклонено вниманието на, западните държави, на публиката. Да, се поколебах как да включа по-голям брой обществени актьори в това, да бъде отклонено от Украйна. И това в някаква степен се получи. Получи се до преди два дена, когато доста внезапно Турция имаше една формално издържана реакция по отношение на нарушение на нейното въздушно пространство. И това виждате колко смени веднага и реакциите, бих казала и акцентите в разговорите, които самият френски президент Оланд планираше да води във Вашингтон. Намерението му беше друго. Намерението беше да се пристъпи именно към така едно меко, внимателно приобщаване на Русия в голямата коалиция. Точно така. Точно така, докато не стана този драматичен случай, който смени вече целия дискурс, цялата Как гледа Вашингтон, Съединените щати, как гледат на това? Защото така или иначе, при положение, че е свален руски самолет от държава членка на НАТО, това е с друго измерение. Абсолютно вярно. Какво да кажа? Има предходни случаи. И те са проследявани от всички, от журналисти, от политици, от дипломати. Тоест, това не е първи случай на Русия. Ако би бил първи такъв случай, то можеше да се очаква и Турция да някак в името на тези по-меки отношения да преглътне. Очевидно, това не става. Иска ми се да кажа, според мен, и какво целеше и Турция, освен да покаже на света, че тя защитава собствените си граници. Според мен тя тестваше всички. Тя тестваше Русия, но тя тества и Запада. Именно в навечерието на тези усилия, особено на Оланд, включително и на Меркел, и на политици от Европа, да се промени постепенно отношението към Русия и обратното и включване в международната коалиция. Именно в този контекст, според мен, Ердоган реши да тества и Запада. В Съединените щати, какво е като първи реакции? Може да говорим и по политически блокове, демократи, републиканци, но нека първо да няколко думи да кажем за тази среща, която очертава малко или много поведението на САЩ. Сега всички забелязахме и вие видяхте, че там имаше една много категорична солидарност. Според мен, това, което говорите, се случи... Извинявайте, говорите Оланд, за среща в... Обама. Защото имаше снощи и среща на посланниците на НАТО. Брюксел, точно така, но все пак те малко или много са как да кажа, изпълнителското ниво. Говоря за най-високите срещи, най-високо ниво. Това, което според мен стана е, че единството на НАТО по дефиниция, по задължение трябваше да бъде подкрепено. Това има свое добро измерение, пак бих казала. Цивилизационният контекст и подплата на трансатлантическата връзка също. И това проличава в разговорите между Оланд и Обама. Сега, вярно е и друго. Оланд разчиташе като че ли на по-силна ангажираност, по-голяма ангажираност от страна на Обама в Сирия. Да ги чуем, двамата и да продължим за широката коалиция. Ето какво казаха снощи, ако си спомнете, които бяхте заедно с нас. Очаквахме пресконференцията на Оланд и на Обама. Ето откъси, които са достатъчно показателни и продължаваме с госпожа Поптодорова. Мисля, че това показва текущ проблем с руските операции. Те се извършват много близо до турската граница и са насочени срещу умерената опозиция, която не е подкрепяна единствено от Турция, а от широк кръг от държави. Ако Русия съсредоточава ресурсите си срещу Даеш и Ислямска държава, е по-малко вероятно да се стига до някои от тези конфликти или ескалации. Единствената цел е борбата с тероризма и Даеш.
Това трябва да направим всички ние. Ние, Турция, Русия. И това означава, че трябва да намерим решение на кризата в Сирия, защото виждаме пред какви рискове сме изправени. Рискове от ескалация. Това са не случайни думи на Оланд, на френския президент, защото инцидента вече беше станал. Той не случайно споменава Турция и Русия в тези думи. Точно така. Съвсем не е случайно всичко това. И затова казвам, очакванията са да бъдат засилени действията в Сирия срещу Ислямска държава. Сега, може би има повече очаквания към Съединените щати, но ако погледнем числата, ще стане ясно, че до момента САЩ поемат някъде 2/3 от въздушните удари в Ирак и 95% от въздушните удари в Сирия. Франция не участва в Ирак, а в Сирия има така малко наброй. Се засили едва след терористичните атентати в Париж. Точно така. Сега ще видим друго, ново поведение на Франция. Но така или иначе, Обама не случайно беше обтекаем. Виждаме, че той нямаше никакъв конкретен ангажимент или предложение за следващо засилване на усилията. И двамата пледират за това, без обаче ние да прочетохме или да видяхме нещо конкретно. Аз смятам, че две неща обаче ще станат на практика. Едното е по-дискретни, може би не така публично и гръмко обявени, но действия съвместни за пресичане на финансовите потоци в посока Ислямска държава. И смятам, че това ще бъде, ако се постигне такова съгласие и синхрон между държавите, които участват и които всяка една може да предприеме такива мерки, това ще бъде първия решителен удар върху Ислямска държава. Американците трябва да решат какво правят със своите приятели от Саудитска Арабия. Точно така. Точно така. Затова казах, че това няма да бъдат гръмко обявени мерки. Това могат да бъдат дискретно съгласувани между съответните служби. Това е едното, финансирането на тероризма и на Ислямска държава, и другото, което е размяна на данни. А това, за което спориха дълго време Европейския съюз и САЩ по отношение на размяна на пътническите данни, мисля, че сега много бързо ще се бъде реши прието, и ще бъде прието. Това е реалистично и пък в крайна сметка не е и малко. За да затворим страницата с руско-турската криза, в началото ви попитах за хладината между Запада и Русия. Как изглежда от Вашингтон? Пак казвам, доверие. Липса на доверие. Ясно съзнание, прагматично съзнание, че трябва да има комуникация, трябва да има разговори и такива ще има. Виждате, дори Лавров вече пристъпва към договаряне на среща. Точно така, с Чавушоглу. Така че това ще става. Но защо казах в началото, по време на вашия анонс, това няма да означава доверие, но пък няма да има и наивни очаквания и измамени надежди. С една дума, конкретно, пряко договаряне с проверка на изпълнението. Доверяй, но проверяй. Бях изкушена да се позова на този толкова известен цитат. Да, точно така. Знаете ли защо не го направих? Защото май не може да кажем доверяй. Разбирате ли? Ние вече сме в фаза на проверяй само. По отношение на Русия. По отношение на Русия. Само проверяй. Ето ви го случая с пилота. В смисъл? Декларацията, че не е имало предупреждение, което е... Това е... Какво може да каже? Какво може да каже штурмана на сваления самолет? Какво да каже? Те ни предупреждаваха, има ги турските записи, пуснати са. Той друго не може и да каже. За това става дума. За това сме трябва само да в рамките на проверяй. Излизаме от този случай, говорим за тероризма. Вие казахте, че французите, за съжаление, с цената на кръвта се събудиха. Обаче, по някакъв начин тази толкова шокираща терористична атака срещу Париж влезе много брутално в американската предизборна кампания. Разбира се, че влезе, но там имаме подготовка, имаме 11 септември. И още едно любопитно нещо, не знам дали времето е позволило да се направи една съпоставка между речта на Джордж Буш син, когато стана 11 септември, и речта сега на Оланд. Ма те са почти идентични като оценки и като послания. Което, какво говори? 12 години по-късно Франция трябва да се справя като психология, като обществени реакции, като една рана, нанесена действително символично в сърцето на Франция, както това стана на 11 септември, което Америка живее вече 12 години. Ама нали забелязахте как се обърнаха ролите? Обърнаха се, точно така. Абсолютно вярно. Обама... И ще кажа нещо, което съм мислила
говорила и съм споделяла, но не пред ефири и камери, но доста време насам си мисля, че ще има преразглеждане и преоценка на, да го нарека, концептуалното виждане на Съединените щати от времето на Иракската война и на самия Джордж Буш. Много грешки, 1000 грешки направени по отношение на реализацията, на влизането в Ирак и така нататък. Но нека да се върнем към тези първоначални оценки за терористичната заплаха. Пак казвам, аз за първи път отварям темата публично. Сигурна съм, че ще се върнем към нея много пъти още. Когато казваме, че са разменени ролите, имах преди това, че преди Ширак не искаше да влиза в Ирак. Сега Оланд казва на Обама, давай да правим сухопътна операция. Той казва, не, дума да не става. Аз искам да остана в историята с, като човека, който изтегли американските войски. Обаче, тъй като говорим за предизборната кампания, няма ли натиск на републиканците, дори и на Хилари? Има. Тя направи съответно заявление, ако започнем от нея. За това, за очевидното, че без сухопътна операция не може да бъде окончателно изкоренена ислямска държава. Но вижте, американците изпратиха общо 116 000 войника на земята. На земята, в смисъл на терен. 3000 се върнаха в ковчези. Това е тежка загуба. Един президент, както сам напомнихте, който е влязал в първи мандат още с заявката, че той ще е президент на мира и на прекратяване на войните, който очевидно не може да го стори не защото има липса на воля и желание, а защото реалностите са други, той трудно би направил пълния кръг 180 градуса и да е там, откъдето той как, всъщност как не обича Обама, когато се появява и да го питат какво става в Франция, какво става в Кения, какво става в Мали. Той иска да си влезе в историята, той, но историята не чака. Той е силно критикуван и от свои, и от чужди. И затова в президентската кампания печеливши са тезите, които малко или много го оспорват, които са, или поне се разграничават от тази предпазливост, с която той се отнася по критичните въпроси. С едно изречение, света. Как върви кампанията? Да ви попитам за бизнес интереса на щатите към България. Кампанията навлиза вече в стеснения улей, нека така да кажем. Очевидно, при демократите все по-ясно се очертава, че неоспоримия претендент е Хилари. Противно на очакванията на мнозина, признавам, че и аз бях с тях, говорили сме с вас, точно тук сме си говорили по повод Тръмп. Може би именно поради тези събития той продължава да задържа своите най-високи позиции спрямо останалите кандидати. Сега тези последни обстоятелства не дават много основание да се смята, че ще настъпи рязка промяна. Дори какво той каза, Париж показа, че ако там имаше оръжие, нямаше да се случи всички тези това. Да. Така или иначе вятъра продължава да духа в платната му. Аз предпазливо се произнасям, защото това би било една доста така специфична кандидатура, но... А какъв ли специфичен президент би бил? Mm-hmm. На този фон интересът на американския бизнес, защото след малко предстои разговор с шефът на и собственика на Пристойл Бобоков. Какъв е интересът на американския бизнес към България? Или е толкова запокитена? Не е точно запокитена. Имаме няколко много сериозни, много внушителни инвестиции. Нека с едно изречение само да обобщя какво е необходимо, за да бъдат тези инвестиции образец, който mm-hmm. да примамва следващи. Страшно важно е да бъдем добри бизнес партньори. Да се спазват ангажиментите, да бъде добра бизнес средата, прослутата прозрачност да е на лице. Това са елементи, които всяка компания, всяка западна компания иска, не само американските. Има ред възможности, особено по линия на земеделие, по линия на регионално развитие. Енергетиката е много примамлив сектор, разбира се. Там са малко по-сложни нещата. Заради тецовете. Точно така, да. Но възможностите са на лице, номинално. Много-много важно е да покажем съответно поведение, бизнес поведение, което да ни направи предпочитани спрямо конкуренция на съседите. Да не забравяме, че съседите наоколо също се състезават в нашата писта. Много ви благодаря. Елена Поптодорова, посланничка на България в Съединените щати.